Що ж пак долу ще мисли? Сигурно спадам там. Ти какво си мислиш? А че ще го пусна отгоре? Някакви работи. Горе е за бизнесмени там. Ти пари живеят това? С неговите? Да. От пенсията ти трябва да работи на монка. Да. Не е заслужил. Той се казва да иде и да наклади печката, да не мръзна. Ти се ми да няма да кладат, ще може да рвам тази. Те днеска ти шла да рода ги. Да се носят. Аз се да не заклам. Празна къща, цяла камена. Глупост си бе! За колко правиш едно нещо, когато няма да може да го ползваш? И това нещо, за да го имаш, той нещо не може да го запечаташ, той си е отворена с голяма бурия там, умираш от суд. Се иска такова. Трябваше една камена, обикновена камена, служи си я и си даде работа. Може да я местиш, може да я махаш, пък той изидан там няма махане този. Но това трябва, викай, че го запуши. Не може. Да не ми идва студено. На обикновена камина по-голяма трябваше. Деца мести се слага. А така, глупав народ. Пак служи радиаторите, пак когато стая не отоплява, спирай ги там. И може ги спреш навсякъде и само да с хода си топло. И ще е топло. Обикновена камина там ще е баня. Тя със всичко минава горе в очи. Не котел. Тянето е котел. Обикновена камина. Едно нещо, първо трябва да си направиш сметката. Ти ще имаш ли финанси да го... Поддържаш. 10 кубика на зима. Да го поддържаш, да. И тогава го прави. А не да се изпращаме да видя спорта. Седя. И вече голямата работа. Кой ти голям? Следно студен да зима. И вторите голям. Не, орта не вижда си на камина. Камина има. Ама камина не дими. Да ходи. Подробно ще си е, нали ще стане тази дни. Виж кубика дърва за цялата мастерията е за птичка. Те са кубика. Скай, че... Сложи, какво сложи отдолу, нали? Сложи ламинат. Да. Майна го ламината. Що? Няма го ламината. Майна го. Ни харесвало майна. Майна го ламината. Евата си ромашки. Първи гледа леза на млад, после го майна. Майна го, не знам. Май само с чирги, с чирги. Пътики. Не знам. Цигаре, служи пътики, горе готово, няма да виждаш. Направил нещо, го майниш. Това може да не е мана, може да е удобно, да го знам. Не мога да се кара костюм, там не е. Бати, имам ти го майна. Голяма работа, виж, извика, не майсторите да не сам. Дигните мерете с майстори. Ай, и аз се чуя. Като му каза и ми за той, за кухнянското... Да ти кажа, бе. Да ти казвам. Колко да ти кажа. Да, към че не ти каза им. Тя една шматка проста, тя много умна за. Ама не бе, ама и не му каза им и на Митко бе. И за дограмата му каза им. Да, вие не сте тя къл, бе. Нали казах на Нежека за дограмата да ида. При Митко. Да? И ето ще направи качество, няма да тече. И в повито арти изкривения тъй, лишпицът. Дети, аз не ги знам, те са май добре, само уния дето преди... Първи сте ги направиха. Керля с ним. Там дето и втория ход, там са изкривени въртици. Може да може да го прави.
Тя няма да го оправи. Никога не я оправи. Сега сменя салта. Види ми, че е свой, тя как трябва, не направи как трябва. Види ми, че е свой. Тия кълни щат и за догамата им казани, и за майсторци, за здравка, за куненско. Тя нашата папка това, то ни дала никакви размери. Дала, бе. Дала едно към гьотере. Дала, към гьотере. Да. Елак майсторците да си ги вземат. И ми тя го поръчва в Варна, къде беше на майната си. Какво стана? Еми, да даде повече пари папката. Като моите са да направят. Дай бе, направо я монтират. И да си винаги са оплескани. Yani
Не имайте от гардероби, да се намерял човек, Добре. да ти ги премести. А той мъхне, той е с човек. Да. Остана да подмажда прозорите, тогава сложи с пакети. И отделно сваляме мъкнем с гардероби с хилини. И ще кажа, сори, когато да ставам прозорите, там нас спасяйте. Точно тъй. А пък той... И той им така да... Чуте лета. Музика да му плаща. И тя така вика, на бабка ще види парите. Що? И да знам, защото стана причерен филм, не знам, ще разбрали. Защото сама жената. Разбираш, ние от ние сме правили пазарлък. Ама той... Не, тя... Не са стигнали тя да му плаща, той си мисли, че и тя ще му даде Два пъти. парите. Комната. Не знам какво се разбрали. Кажи... Защото виждаш, че сама живе с една пенсия и се вика, той просто и се познаваме с нея и на два пъти да ги даде, пак ще му даде парите, няма да го издържи. Да, има ни на нас доверие, да го се и да прави. Но казвам, че вземе да не се ми, докато дръпне пяната, да не се ми и стои. Прозората. На вторично. Радиатор. 26 лет, колко? Отделно към центъра ми така, мене не ми трябва да ма иде. Да заканем се каната да кажа, къде искаш да ми стоят? Мене ми трябва да кажа, да ми пълен с рамки, добре ми ходи. Само взел в рамката, която ги ми слава. Рамката, не крилата. Да. От рамката му той е нарязва на парчета с зиги. И те взех. За съчки те за подсаждане става. Тому имаме 5 чуала, имаме съчки. Става да можем да кажеш. От колите. Както хотива трябва времето, горе-долу 10 дена спестявам дърва. Се погледнеш миналата година, 31 сме я заклади. Октомври си наклади. 10 дена ще спестим дърва, примерно. Между другото, темата горе-долу държи. Ти се 15 дена спестяваш. По миналата година пък чак беше много студен октомври месец. На 20 западен по миналата година. И от времето. И дърва да не артисат, знаеш, че имаш пълно публика артисал. Пак е нещо. Няма да няма. Нямам мисълта ми. Но поне си сигурен, че ще стигна. Защото винаги до края на април е студено. Винаги, всяка година. И тя толкова после края на април е студено. Спомням, миналата година до май клавахме. До 5-6 май, до друга винаги. Спомням. Клавахме само вечер, примерно. Сигурно. Да. Но той е хубаво, че в топло време спестяваме. Но то си е рано още за... Защото топло вън, където е рано. Сме рано, то ми... Дошли някой изтук. Ще няма да пита. Ама ако на свини. Като му дойде времето, ще на свини. Остата ми, че е топло. През деня става 20 градуса, мен. 18. Вечера е парно, че не му съм. И вечер отвърхва. Айде си на работа, да кажа. За самич, като отвърнем през деня, може то с паркамета и може да изтинеш. Напише и Защото може да изтинат. напише тази. Да, и може да изтинат така. Там то божа работа времето. И топло. Като студено, там не съм. Билете гледане, края месец е топло. И мога да кажа, утре не знае какво ще стане. Времето. Особено времето пък. То не е време, климата. Утре кама не може да пък време. Никога не знае какво ще стане утре. Това е дадено да пак да не вежи времето. Пак ме съжалява, да, някакви
такова. Не, аз говоря... Вина на хората там да го засичат, нали, поне долу-горе да знае. До някъде, да. В една седмица може да предвидиш, ма един месец нататък, цяло... Ти днеска не знаеш какво. Толкова си Не знам на тест на... Че не снима. Трябва да кажеш след 10 дена где ще отиш. Да се начертаеш правилно след 10 дена где ще ходиш. Ти знаеш на 10 дена где ще отиш. Примерно. Може да знаеш. То същата работа. Имат някакви деци, имат уреди специални такива, да се сядат да сферат. Той крънка малко си е над, той с негов е над, друг е не си. Той е такъв не ще от никой. Той е като майка си. Той е такъв не ще от никой. Те други майка си не се разбират. Ние е над, други е над. Той ти казвам, той е такъв не ще от никой. Кога е колата 3000 лева, няма. Вижко, пак се различават. Митко е лаж. Да, пък тя е обратната. А пък тя е свидлива. Не, той е смесано сега. Точно и... Точно и... Не, жегате, не може да... Да, то си ти казвам. Смесан. Да. Кога? Викам, оставим по-нощ, порем полата за 2,53. Хай толкова ще взимам. Ще не да изим. Сега с морга... На вторични си вземеш 300 лева. Толкова. 6000 лева дай с моргалник. 6-7 хиляди лева за ремонт 8 хиляди лева и дади. И сега не можеш 500 лева има. С морга. Тогава ще е по-нощ, ще продам. 503. И сега към джета по-голяма от състои. По-скъл говорят от толкова той. Тогава. Ще взема. Мислиш? Още тогава трябва да първи, вземи си много колко си. Изал, че 50 все пак. Защо да беше взел бе? Да беше, що не взе. Беше казал, ще дам на бабите парици, няма проблем, взема я. Как ми даде пари? Да? Няма пари. Ние аз искам да няма пари. Да. Сега дам 1500 лева, други ден ще дам 2000. Няма проблем, взема я. Примерно. Никой няма да знае. Дал съм парите, какво правя? Ама ние продали сме я на някой. И да я видят. Продали сме я, никой ни дал парите. Парите си наши. Поне сцената, така че поника пара едно газо и толкова. Аз газ неща. Тя си вървиш в колата перфектно. Тос Радостин Гърция имаше за махла, постоянно който ще се връщаше. И пак вървиш. Докато не е конфискуват. То явно си плащал данъци, не е снимал.
Моите ечки от това, Ами, само за номерата, нищо Не друго. бе, защото са го предупредили, че той трябва, след като пребивава в Гърция, трябва да е Постоянно пребиваваш. с такъв номер. Гръцки. Гръцки. Може би не знам. Ами да. Ето как има англичани с английски номер. Карат 20 години вече. И не знам. В Англия. Не знам да е бивало. Не те знам, бе. Нямам законите им са думи. И Гърция, си Гърция. После не бях видял този. Това е също много. Този бях че заедно с Да, бе. Пуска кай лай само ги лага кай си или махон. Ето го кажи този. Пуска кай. Няма да знам, аз казах, че са кафе вкарали. Няма прави. Ама той Има и записа. тази. Ма не, той записа и държиш да я взими колата, да не ти вика, че няма да я продава. Защото Оля гледа на Иван, че никой Тя е бургалник. Обаче... Кой Иван? Дето е. Той само караш. Ама не само и това. Където е мръсна, Да виж той 30 коня. ама ти разбра, че е пуска. Да. И за ти съм казал. И посука не, ще носа гуми да надрадя моралите. Да. Пушно гуми и ги първи за една година. И той Иван много разбира, не? Разбират ми. И толкова разбирам на роси. Си макал. Мака, колко ме пили. А той ме... Тя може да му и казала с хора, Кому и казал? Пидера го да мине. Че сме с пречка ли? Да, може. Сигурно? Ама Иван нищо не казва. Газ ме види, здравей, здрасти, какво правиш? Тя си Гена мина, И той е по-добре, но неутрален. Тя да се кара. Тя се излага. Той няма нищо общо. Той не може да дойдем да държи сметка на мене. Той е никакъв, нали? Така, Иванеш, ало, внимай, Ти не си никой. внимай, ще вас снима и ще го пусна и оня идиот направо ще изцели тук. Не знам кой ще стане. Та де, че я би, че я пуска с краката надолу да виси през терасата и отделно тебе ще нагъни. Той няма право да се обади изобщо. Не, зато ми нищо е, да здрасти, защото смигнат, не сега минат прегражда мага. Язно се. Аз нямам нищо против тебе, Иване. Той да използва, бе. Аз знам, че е полза. Аз нямам нищо против Тя тебе. се излага. Да, той е ген. Той е ген, бе. Тя му пада на колени. Да. Той е ген, бе. Кой е? Ко? Тя трябва да знае да се цени, че женена. Тя се цени, ко? Да. Върти газа. Кай. И се ежи. Не да ли виждаш? Вземи, кажи се надихни отдолу, че бая голям глуп имаш. Казах ти, радвай се, че не си отварям устите. Да, но не трябва да стеки глава. Да? Да кажа, че ще остане само сирни да идеш. Да, след мама как няма да остане. Мама как много добре знае какво прави. Не знаят да ми. Много добре. Мама, много добре. И го подкрепят. Като виканта тама. Тя не, тя като излизала с някой да ни е белягала с всеки.